Опа! Добре дошли в днешния епизод, в който започвам да се занимавам с най-предизвикателната част, тъй като се изисква най-голяма точност при изработка на детайлите, а именно задвижването и скоростната кутия. Повечето от вас може би знаят, че при електрическите коли не се използват предавателни кутии, но в моя случай ще бъде необходима, тъй като моторът ми е едва 1 кВт. В случай, че не използвам такава, или ускорението на автомобила ще бъде прекалено бавно, или няма да може да изкачва байри, или максималната скорост ще бъде много ниска. За да може тези неща да бъдат в долу-горе някаква норма, се налага да използвам предавателна кутия. За нея ще говоря доста по-подробно в някои от следващите епизоди, но в този ще започна малко по-отдалеч, като сглобя диференциала. За тези от вас, които не знаят какво е диференциал, има едно видео, мисля, че на Chevrolet беше. Ще го намеря и ще сложа линк за него, в което е много добре обяснено и бавно развиваш да си, няма как да не разбереш. Аз реших да се пробвам да се направя сам диференциал и за тая цел си купих и тия зъбни колела от Акошлайф, които струваха 10 лева в продавалника. На малките вътрешния диаметър е точно 10 мм, което е доста удобно и ми позволява да вкарам един такъв болт. И ето вече имаме половин диференциал готов. Това, което трябва да направя е да изработя корпус за тия части. И така като ги наложа, този размер на корпуса идва 36. Аз имам един профил, който е 40, но за да мога да го ползвам него, ще трябва да изработя някакви шайби тук отвънка, които да са по 2 мм от двете страни. И смятам да ги направя тези това парче, като изрежа с чашка 60 мм и от остатъка изрежа отвор 30 мм, защото този размер тук е 30. Позорих се малко, обаче станаха шайбичките пушка. Ето как се пасва. От тия две парчета смятам да направя корпуса. И малко са тънки, да, обаче за съжаление това са единствените профили с подходящи размери, които имам в момента. Наистина не ми се ходи сега да купувам железа, а пък цените станаха майката да си. Тъй, че ще пробвам сега с тия, надявам се, че ще издържат. Ако се счупят, ще правя нов диференциал и така. А как смятам да направя корпуса? Малко ми е трудно да го обясня, направо отивам да ги надупча и сега ще видите. Това са частите общо взето. Сега следва сглобка. Така, ето го сглобен. Но на първо четене забелязвам, че тук може да видите как където свършват зъбите на пиньона, свършва и зъбното колело, докато от другата страна малко стърчи. И за да оправя това, ще сложа една шайба. Отвори се място.
И да демонстрирам как се върти, въпреки че е малко трудно така, докато го държа. Има малко повече съпротивление, отколкото ми се иска, но за сега няма да правя никакви промени. Мисля, че това, че го държа в момента така доста допринася, тъй като в колелетата има известен луфт. А когато бъдат захванати за полоските, те няма да мърдат така. И допълнително диференциала ще се намира вътре в скоростната кутия и постоянно ще бъде мазан с масло. В момента е малко сухичък. И за сега го оставям така. Ще видим как ще се държи. Ако съпротивлението идва прекалено голямо, ще видя тук да намаля или шайбите, или нещо друго ще измисля. А причината да си играя да го захващам с болчета е, понеже ако го бях заварил, 100% заварите щяха да дръпнат и ще да стане още по-криво, отколкото е сега. Ще взема още по-голямо съпротивление и това излъчва едно лошо предсказание. Сега това, което остана за този епизод, е да го монтирам между полоските. Обаче за да стане това ще ми трябва малко строгарска помощ, тъй като не ми се занимава да правя фланци, ми се направят тия оси да влязат в самите полоски, така че там трябва да се разпробият. И също, че трябва да изрежа този болт тук, тъй като стърчейки толкова, със сигурност ще повлияе на центъра на тежестта на диференциала. А когато имаме някакъв въртящ обект, неговият център на тежестта трябва да съвпада с оста на въртене. В противен случай се получават вибрации вследствие на центробежните сили. Ще потърся материала, където някой го обяснява доста по-добре от мен и ще го сложа в описанията там за тия, на които им е интересно. А между другото, ако карате по-стара кола, това е и причината при по-висока скорост всичко да почва да се тресе. Или от износването на детайлите, или от подмяната с некачествени такива, се получава дисбаланс, вследствие на който се появяват центробежни сили и колкото по-висока е скоростта на въртене, толкова по-силни са вибрациите. Съответно и за това се усещат само при по-висока скорост. Полоските станаха супер направо, много съм доволен. Човека се постара доста. Сега остана да ги фиксирам тук с по един болт и вече всичко ще е готово за монтиране. Пренасяме се в задната част и започвам да сглобявам. Така ето го сглобен. В момента се въртят заедно, понеже, както казах, има малко повече съпротивление от диференциала. Но ако примерно го блокирам, и един последен тест, да го завъртя малко по-бързо, да видим колко ще подскача. Честно казано, очаквах да е доста по-зле. В момента дори като се пусна на земята и като се натоваря, може и да не се усещат тези вибрации. Но ще видим по-нататък. За днес приключвам до тук и ще се видим в следващия. Аре!